Чудите се какво да сложите на стената зад дивана. Ето няколко решения, които работят в различни стилове и бюджети. Първо, може да направите галерии на стената, композиции от картини или фотографии в обща цветова линия. Важно е да има ритъм и въздух между рамките. Друго нещо, това е голямо мащабно произведение, минимум 2/3 от ширината на дивана. Това създава фокус и усещане за завършеност, като всички картини или композиции от такива се слагат на височината на очите. Друго нещо, това са декоративни панели в цвета на стената. Текстурата добавя дълбочина и прави интериора по-архитектурен. Следващо нещо, което може да сложите, това са огледало или огледала. Подходящо е за по-малки пространства, отразява светлината и визуално разширява стаята. Следващо нещо е примерно акцентен тапет. Флорален, геометричен или текстурен, но винаги в синхрон с текстила и цветовете в хола. Друго нещо, това са вградени лиши или осветление. Функционално и много ефективно решение, особено ако искате по-луксозно излъчване. Добрият интериор не е въпрос на бюджет, то е въпрос на правилни решения.